Да възпеем Твоите чудеса. Амин. Защото свещение, здраве и очистване и благословение на този град, на неговите жители, на неговите ръководители и на всички тези, които ще влезат, за да извадят Светия кръст. Спаси, Господи, благочестивия и православен български народ, Христолюбивото наше воинство и запази в мир. Амин. А не крещающуся Тебе, Господи, Троическо и явися поклонение. Родителе, повластителство, крещающуся Тебе, Господи, Троическо и явися поклонение. Празник, боголюбиви отци, братя и сестри, всесърдечно честитя от името на Негово високо преосвещенство Светопловдивския митрополит Николай светлия празник на това духовно множество, събрало се да отбележи третия по величина празник на светото православие. Благодействено и мирно е житие, здраве и спасение. Подай, Господи, на преосвещение и епископсион избранството на многая лета. Многая лета, многая лета, Кръст извади Божият раб Мартин Василев от Асеновград. Нека неговото благословение да бъде на целия град, за здраве на всички, за успех, за благословение, за хубава и благодатна година, за много духовни успехи и за благоденствие, благоукраса на богоспасяемия град Асеновград. Мартине, да благословим заедно народа и нека радостта ни да бъде пълна, защото Господ е с нас, с силата на честния кръст Господен. Честит празник, честито богоявление! Прощавайте, владико! Мартин за първи път участва, да му е честито! От Асеновград съм. 32 години съм, занимавам се с строителство. Желая здраве, късмет, успехи, да имат щастието като мене. Да, амин. И за много години. Името на общината, от името на всички наши съграждани и гости на Асеновград в този ден, скромен подарък за Мартин, спасителя на кръста. Заповядай, Мартине, заповядай, червено вино да се сгрееш. Честит празник на всички! Благодарим на отците, на армията, на строителите и на всички вас за това тържество. Честит празник на всички! Yo soy